Здравейте! Ето какво правихме през последните 2 недели. Те бяха комбинация от море и планина. Морето беше в Гърция, като посетихме няколко плажа там, а планината беше разходка в Тиха, където с нас взехме някои от вкусовете на Heart to Heart, които ще видите по-нататък. И естествено си ги събрахме в биоразградими турбички. Направих и една тренировка, която ще видите в следващото видео. И завършихме с една много бърза рецепта, която ще видите в края на видеото. Оставям ви да се насладите на гледките, природата и нейните звуци. Днешната рецепта ще е от тиквички. Разбира се, избираме си сезонни зеленчуци и започваме. Толкова са големи тиквичките. Обелила съм ги предварително, измила и ги нарязваме ето на едри парчета, защото всички ще влязат в блендера. И са 5 броя тиквички. Слагам си 4 скелетки чеса, сол и мазнинка. В случая ще предпочита пречистено масло, кой каквато предпочита, 5 яйца и блендираме. Изсипваме сместа изсипваме сместа в тавичка, покрита с хартия за печене предварително. Тавичката е кръгла, може би около 40 см. Сложила съм тиквичките да се пекат на 220 градуса на долен и горен реотан и сега ще видим за колко време ще се изпекат. Това са 10 маслинки, едно доматче и авокадо. И ще ги нарежа на ситно, ще ги овкуся с зехтин, сол и малко ябълков оцет. До тук съм нарязала половин томат. Ще видя, мисля, че е добре. Ще видя, ако ми потрябва още, ще нарежа и другата половина. Това е изпечения блат. Има отрязани парчета, както виждате. Имах желание да го направя под формата на круасанчета, но не се получи. Затова реших да ги направя на мини пици. И сега така ще си правя блата с тази чашка. Си правя едно малко блатче. Вече даже тук съм направила едно. Ето така. Слагам си от маслините, авокадото и доматите. И така ще си направя няколко мини пици. Мисля, че ще стане супер. Това са готовите мини пици с блат от тиквички. Много са вкусни. Остатъците от блата може да ги смесите с авокадо, домати и маслини, да ги разбъркате като салата. Става също изключително вкусно. Приятно хапване!